Добър вечер, това е Панорама. Какво ще видите днес? Кабинет или избори? Тук е Искрен Арабаджиев от Продължаваме промяната. На къде гледа ДПС? Йордан Цонев също е тук. Ще успее ли левицата с мандата? Филип Попов е с нас. Краят на компромисите? Тошко Йорданов от Има такъв народ в студиото. Покаянието не се състоя, грузинската режисьорка Нана Джанелидзе. Започваме. Започваме с нашия репортер Александър Марков, който с едно изречение трябва да припомни изтеклия запис на Христо Иванов, за който явно ще става дума и тази вечер, и от тук нататък. Сашо, ти си. Добър вечер, Бойко. Като че ли за да бъде спазена традицията, петък се оказа свръхинтересен ден в парламента. Буквално преди минути съпредседател на Демократична България Христо Иванов коментира изтеклите вече откъси от запис от негова среща с депутатите от Демократична България, чиято автентичност беше потвърдена от самата формация. Да припомня, че в този запис откъси, от които бяха по-рано разпространени и с които разполагаме, се чуват три ключови неща. Първо, ако мога така да се изразя, недоволството на Христо Иванов към Корнелия Нинова, поради факта, че тя според него не е комуникирала три ключови послания към Има такъв народ, евентуална смяна на Тошко Йорданов, евентуална смяна на преговорния им екип или факта да не разчитат на министри в евентуално бъдещо управление. Второ, Христо Иванов обяснява на депутатите от Демократична България, че в момента процес е в фаза, в която Продължаваме промяната, не могат да нарекат 100% Има такъв народ мафия, пък Има такъв народ, според него, получава статута, да цитирам, търпян партньор. Не на последно място, обаче Христо Иванов изразява своята оценка и тази на генерал Атанас Танасов, че все пак по-скоро се върви към предсрочни избори около 16 октомври. Та, коментирайки всичко това преди минути, Иванов заяви, че това са съвсем регулярни, стандартни срещи на формацията, на която нормално се обсъждат мотивацията и позиционирането на политическите сили, с които в момента преговарят, и че това са публично известни позиции на Демократична България от поне няколко месеца. Заяви, че откъсите се вадят от контекста и служат за пропагандни цели, затова формацията качва целият запис на своя сайт и че всичко това служи в крайна сметка на ГЕРБ и ДПС. Вижте какво казва. Ние заложихме и настанахме на позицията, че трябва да има правителство, колкото да е трудно, не защото се харесваме, не защото си имаме страшно доверие в тази четворна коалиция, не защото има някакви лесни отговори, а защото смятаме, че страната няма нужда от задълбочаване на политическата криза, защото смятаме, че идва тежка зима. Подхождаме към този въпрос наистина сериозно, с сериозен и задълбочен анализ на всички елементи. И ако на някой не му харесва това или не го разбира, може би просто не разбира как се прави политика. Какво следва тук нататък? Решението е на мандатоносителя. Това, което аз ще кажа, е, че ние бяхме готови в името на това да има все пак правителство, да изтеглим своите министри, да нямаме претенции към министерски позиции, да дадем само парламентарна подкрепа, за да може страната наистина да има управление. Но ако в крайна сметка Слави Трифонов реши, че трябва за четвърти път да счупи всичко и неговата парламентарна група се подчини на този импулс, без да обърна внимание, че най-заинтересованите лица, които скачат върху тази тема, са ГЕРБ и ДПС, Демократична България ще отиде на избори. Ще отиде на избори спокойни, защото знам, че не сме направили нещо лошо, били сме професионални, отговорни. Ще се явиме с спокойствието на хора, които са застанали на страната на здравия разум и на съзнанието, че България е по-голяма от нашите дребни ега, възпалени претенции, мераци за позиции и така нататък. Благодаря на Александър Марков. Ние започваме разговора в студиото с Искрен Арабаджиев от Продължаваме промяната. Добър вечер. Добър вечер. Всичко свърши днес, или? Ами, виждаме, че господин Трифонов сякаш тласкат страната към трети избори. Тоест, вие от тук нататък ще водите ли преговори или свършва всичко и за вас днес? Последните две седмици се видя, че положихме значителни усилия да наистина да съставим правителство. От разговора, който изтече днес, аз много внимателно го изслушах, виждам трезва оценка на преговорите и къде има притеснителни моменти в преговорите и как колегите от Има такъв народ
на публичните дискусии изявяват една позиция, диалогично, смиреност, но когато дойде момент да говорим наистина конкретни мерки и стъпки, стават малко изнервени. И не знам дали има връзка между това, че на първо четене приехме закона за реформата на КПКОНПИ и днешното изказване на господин Трифонов. Като казвате трезва оценка, трезва оценка ли е, че при вас има две мнения? Едното сте вие в парламента, другото е Лена Бориславо. Аз смятам, че това е разделението на властите. В парламента, депутатите, събираме се на парламентарната група, имаме едно мнение по въпросите. В изпълнителната власт понякога имат различно от нас, което го считам за нормално. Тоест, вие не се сърдите на Христо Иванов, че казва такова нещо за вас? Не, аз съм привърженик на разделението на властите и взаимния контрол, който всяка една упражнява една друга. Тоест, нормално е депутатите от Продължаваме промяната да са в някакъв спор с Лена Бориславова за закона за КПКОНПИ. Аз не бих го казал спор. Смятам, че е нормално в една развита демокрация да имаме дискусия и да нямаме еднолично налагане на мнения. Трябва ли мандата да бъде държан до 15 август? В контекста на решението на Конституционния съд от тази седмица, смятам, че е изключително важно да положим всичко възможно да има нов председател на КЕВР. За мен не е допустимо в момента, в разгара на тази енергийна криза, КЕВР да не може да взема решения. Щяхте ли да казвате друго, ако човекът на КЕВР не беше предложен от вас, защото вие допуснахте гаф според Конституционния съд при избора? Не мога да се съглася. Реформата, която направихме в началото на годината на КЕВР с намаляване на членовете и избор на нов председател, изигра своята роля да минимизира щетите и последствията от енергийната криза. Видяхме в какъв контекст направихме реформата. Бяхме наложили мораториум върху цените на тока, водата и парното. Заявката на предходното ръководство на КЕВР беше цените да растат с десетки проценти, а в крайна сметка от 1 юли цената на тока порасна с 3%, за разлика от това, което наблюдава домакинствата в цяла Европа. Над 50-80% увеличение на тока. Въпросът е, обаче, това не е ли знак за управленска немощ, когато вие не може да изберете по правилния начин шеф на регулатор? Не бих си позволил да коментирам решението на съда. Приемаме го и в тези дни, когато бъде обнаровано решението, ще започнем процедурата за нов избор. Не, аз коментирам вашата процедура за избор. Дали тя не е израз на управленска немощ, защото, пак казвам, можехте да спазите процедурата и да не се стига до това. Ако погледнете становищата, които са подадени към Конституционния съд на други конституционалисти, те оправдават процедурата и смятат, че е законосъобразна. Но решението на Конституционния съд вече е факт. Така че не мога да го коментирам. Господин Арабаджиев, остава ли усилието да прокарате закона за КПКОНПИ и да изберете Бойко Рашков за негов председател, защото до 15 август ще имате време за това? Не съм сигурен до 15 дали ще успеем, тъй като в зала от Има такъв народ не гласуваха с нас и не гласуваха съкращаването на срокове за подаване на кандидатури. Така че срока се удължава за напред, но според мен е необходимо да направим най-накрая реформата в КПКОНПИ и избор на независим и почетен председател на комисия, така че да имаме ефективна борба с корупцията, което като грешка го оценявам. Не положихме усилия предходните месеци, наистина да доведем до край. Смятате ли, че е справедливо да държите мандата до 15-ти тогава само заради КЕВР? Дали мандата ще се държи в мандатоносителя или президента ще задържи разпускането на Народно събрание, не мога да преценя, но... Ще попитаме мандатоносителя, той е тук сред нас. За мен е важно да положим всички усилия да имаме нов председател, който да може да вземе най-малко решение за цената на газа от август месец. Взеха ли ви властта или вие я изпуснахте? Ако погледнем управлението, коалиционните управления в последните години на ГЕРБ, смятам, че спойката, която даваше тази стабилност и позволи
правителствата да изкарат цял мандат, беше корупцията. Разделението на министерствата, усвояването на ресурсите, без да се пречат един на друг. Именно това ние не допуснахме като мандатоносител на предходното правителство. И именно осветляването на схемите и на всички интереси, които нарушихме, се върнаха обратно към нас. Тогава защо изтеглихте сделката за Gemcorp, ако вие не сте корумпирани и нямате никакво съмнение, че там няма никакъв проблем? Защо изтеглихте сега, когато възможността за избори лъсна? Дойде доклад на ДАНС, който не съм запознат, но мисля, че заради него се взе решение на Министерския съвет да бъде анулирана този меморандум, но това не е нито договор, няма никакви последствия около него, така че не виждам някакъв негативен сценарий от това. Нещата, които пропуснахте да направите, не са ли повече от нещата, които направихте? За тези 6 месеца, в които управлявахме, не мога да кажа, че може да дадем такава оценка на правителството. Сигурни сме, че България има нужда от промяна и сме готови да я дадем и в следващ парламент, ако се наложи, така че наистина да спрем с кюлчетата, шкафчетата, магистратите, които имат контакти с съмнителни лица и чували с пари. Само че ето, вие сте председател на социалната комисия в парламента. БСП имаха социален министър. Всички 230 души гласуваха актуализацията на бюджета. И всички те ще кажат, че са дигнали пенсиите. Не е ли така? Ами, вдигането на пенсиите не го правим заради изборите. В крайна сметка имахме предложения между първо и второ четене и на колегите от ГЕРБ, и на колегите от ДПС, но съм щастлив, че се обединихме в зала около предложението на Министерския съвет и на правителството. Защото с промените от 1 юли и 1 октомври, кумулативно увеличението на пенсиите и това калибриране с различни промени, които направихме в компонента на пенсионната система, намалява много дефицитите, които наблюдавахме в последните години, връща справедливостта в системата, което в крайна сметка ще доведе и до подобряване на доверието в нея, така че всяко едно осигурено лице да се чувства спокойно, че когато плаща, ще получава. Господин Арабаджиев, нека да обобщим. Вие наистина ли искахте да правите кабинет сега? Или още като падна Кирил Петков, си казахте за нас са по-добре избори? Видяхте, че с смяна на предложението ни за министър-председател, именно вицепремиера Асен Василев, това беше едно от условията, което беше поставено, за да има кабинет. Така че ние положихме всички усилия и все още ги полагаме, за да има кабинет. Ще видим до следващите дни как ще реагираме на база изявлението на господин Трифонов, че се оттеглят от преговорите. Благодаря ви за сега. Йордан Цонев е заместник-председател на Движението за права и свободи. Добър вечер. Добър вечер. Вие обаче открито искате избори. Добре ли е избори на сред война и световна криза? Сигурен ли сте, че тук партийният интерес не надделява над националния? Господин Василев, не знам за кой път идвам с огромно удоволствие всеки път да кажа в това предаване. По моя лична преценка, най-доброто политическо предаване и достатъчно качествено и интелигентно. И винаги съм бил готов да отговарям на всичките ви въпроси и съм отговарял. Но днешната ситуация ще ми позволите да бъда малко по-различен. Скандалният запис, който изтече днес и който коментира Христо Иванов, показа няколко неща, които ние говорим от 6 месеца. Показа истинското лице на това управление. Показа задкулисието в това управление. Показа всичко онова, което се превърна в норма. Нарушаването на Конституцията и законите стана патриотизъм. Как го показа? Ще ви кажа как го показа. Точно това съм дошъл, това да направя. Показа го със всичко, което видяхме. Показа го, че зад маската на загриженост, че по време на война не трябва да ходим на избори, че трябва да се борим с корупцията,
че трябва да помагаме на хората енергийно и така нататък, всъщност идеята е да се създаде бухалка срещу политическия опонент, каквото се прави. И че разиграването на фарса трети мандат има за цел да се създаде бухалка срещу политическия опонент в лицето на Бойко Рашков и КПКОНПИ. Има за цел зад конституционната процедура за с третия мандат да се избере правителство, да се бави топката, за да се реши проблема и с регулатора. Това с бухалката беше цитат, който само след малко ще проверим неговата достоверност. Дали Тошко Йорданов е казал такова нещо или не? Това с бухалката не беше само цитат. Това с бухалката показа онова, което ние виждаме с самата същност на закона. Онова, което ние видяхме с незаконния арест на ръководителя на опозицията. Незаконен. Онова, което видяхме да прави Рашков по време на два от трите избора миналата година. Онова, което видяхме да прави Кирил Петков с нарушаването на Конституцията. Онова, което видяхме да се прави с нарушаването на Конституцията с назначаването на КЕВР. Вижте, не може да останем глухи, слепи и неми за всичко, което се случва в последните 6 месеца. Не може да останем по никакъв начин безучастни към рушението на българската държавност. Това... Вие не виждате ли, че в последните 6 месеца българската държавност се руши с усилени темпове? Това е видно от всички. Господин Цонев... Институциите как работят, как са скарани, как функционира тази коалиция, какво се случва по време на война, каква е координацията между институциите. Но все пак... Лицемерието, фалша, измамата, корупцията, всичко това българското общество го вижда. Сега, но в много ярки тонове. За да бъдем конкретни, кажете ми едно скандално нещо като цитат от изявлението, от това, което от този запис. Едно скандално нещо, което е скандално само по себе си. Скандално е използването на третия мандат, за да се решават проблеми, които могат да се решат, когато се излъчи правителство. Аз ще бавя топката 2 седмици, за да изберем това и да направим това. Никъде в Конституцията не е казано, че мандатоносителят има право да бави топката за друго, освен да съставя кабинет. Ние го чухме днес в изявлението и на Корнелия Нинова, че ще забави 2 седмици, за случило еди-кво-си. Къде го има това в Конституцията? Вие разбирате ли как стана норма тази Конституция да се превръща във врата в полето? Мандата се дава за да се състави или да не се състави кабинет. За нищо друго. И ние стоим и намираме това за нормално. И когато изтича този запис и виждаме вътре зад кулисието на властта, кое? Виждаме овладе... Как кое? Кое е зад кулисието в този запис? Самото разиграване на мандата, технологията, кой какво е казал, кой какво е направил, кой кого е трябвало да отстрани, кой кого е трябвало да накаже, как е трябвало едни партии да кажат, други партии да сменят председателите на парламентарни групи. Прощавайте, това наистина ли ни събужда гнева? Наистина ли ни разбираме как рушим партийната система, как рушим демокрацията, как рушим държавността? Вижте, ние призоваваме от ДПС Корнелия Нинова веднага да върне този мандат. Още в понеделник. Защото ние не виждаме реални усилия за съставяне на кабинет, а чухме, че мандата се използва за други цели. Второ, призоваваме президента веднага да обяви датата на предсрочните избори. Трето, предупреждаваме, че ако това не се случи, това е мое официално изявление от името на партията. Ние се запазваме правото на всички разрешения от закона действия, с които да защитим българската конституция и българската държавност. Какви са тези действия? Всякакви. Всички разрешения от закона действия. Протест... Аз лично ще... Разбира се, защо не. Протести, гражданско неподчинение, напускане на парламента. За нас това е рушение на държавността. Тази държава да ни е мащеха. Ние само не я имаме. Извинявайте. И в тази връзка... Искам да ви кажа, че това, което днес стана, председателя на ДПС няколко часа по-късно го каза в една декларация от парламентарната трибуна.
в която характеризира точно какво представлява тази власт. Какво в последните 6 месеца ние гледаме. Едно към едно. И нарушаването на Конституцията, и на законите, и задкулисието, и овладяването на институциите, и битката за министерства, и битката за ресурси, и всичко това, което ние нямаме време да анализираме целия запис. Но за мен е достатъчно скандално всичко, което се случи с появата на този запис, не като самия запис, а като технологията, която той разкри. И ако ми позволите, аз в това студио винаги съм ползвал някакъв цитат или от Евангелието, или от Библията. Ще си позволя, нарочно този път го записах, за да го кажа много точно и ясно, а не по памет, макар че го знам по памет. Спасителя казва в Лука 12 глава, 2-3 стих. Няма нищо скрито, което да не се открие. И тайно, което да не се узнае. Затова каквото сте казали на тъмно, то ще се чуе на видело. И каквото сте казали на ухо в скривалищата, то ще бъде разгласено от покривите. Днес това, което се върши в задкулисието, го чухме от покривите. И затова аз искам да ви помоля за следното. Много безкрайно уважавам вашето предание и вас самия. И тъй като смятам, че няма друга тема, която аз да коментирам днес в предаването, смятам, и партията ми така смята, че това, което се случва, трябва да мине през съда на избирателя. Смятам, че хората трябва всички да чуят този запис, да видят как функционира властта, тази власт, да си вземат своите поуки и да се явим на избори. С това искам да ви помоля, с цялото ми уважение към вас, да ми позволите да се оттегля, тъй като няма да коментирам другите. Аз, разбира се... Много ви уважавам, просто ви моля да ми позволите да се оттегля. Няма да коментирам друга тема. Можех да коментирам и бюджети, и всичко това, което се случва. Тоест... Това не просто няма да правя нито бележки, нито нищо. Вие аз дайте... няма да ви... Тук не можем да задържим никого. Не, аз го правя за първи път. И го правя не като израз на неуважение към вашето предаване, нито към вас самия. Тъкмо обратното. От уважение към вас и към вашето предаване и към зрителите, които гледат, аз ще се оттегля, защото освен тази тема, аз и моята партия не виждаме какво има друго да коментираме. Добре, все пак да чуем какво ще каже господин Арабаджиев, за да не го каже във ваше отсъствие, защото това също е принцип. Нека да го каже, просто няма да взема никакво отношение към думите на този млад човек. Аз имам кратка реплика, защото ми е чудно. Първо, господин Цонев идва, изрецитира и иска да си тръгне. За 30 години в политиката, откакто той работи там, е странно, че не е разбрал, че ролята на политиците е да решаваме проблеми. А именно, според мен, в духа и на законите, и на Конституцията, ако трябва да задържим мандата с 2 седмици, за да можем да изберем председател и член на КЕВР, така че да имаме функциониращ орган, който да може да реши проблемите на енергийната криза в момента. Иначе просто е безразсъдно да оставяме държавата в такова състояние. Изпълних това, което ви помолихте. Ще отговоря. Председател на КЕВР и решаване на всякакъв друг проблем може да бъде решен, както е описано в Конституцията. Съставя се правителство и се пристъпва към избор на председател на КЕВР, приемане на закони и всичко останало. Лицемерието да лъжиш хората, че го правиш за друго, за съставяне на кабинет, а да излиза от този разговор от технологията на всичко, което се прави, че ти го правиш с други цели, а не за да се състави кабинет. Няма как това лицемерие да го оставим без отговор. Няма как да не сложим край на това лицемерие, защото тази власт дойде с големи заявки, с надежди, че ще има промяна, че ще бъде разрушен порочен модел и така нататък. Какво видяхме за 6 месеца? Рушение на държавността, усилване на кризата, лъжи от сутрин до вечер, изобличаване на лъжите.
няма да ми стигне цялото време на това студио, за да разкажа колко лъжи бяха изобличени на министър-председателя, на министрите, на кой ли не. Разбирате ли? Затова не искам повече да остана и да коментирам повече. Вие бяхте обвинени, че сте свалили правителството вашия депутат Делян Пеевски. За това ли сте толкова гневни сега? Не, не сме гневни. Загрижени сме за държавата ни. Ние нямаме друга държава. Нашата държава не може да понася такива дози лицемерие и лъжи и с такава лекота да се нарушава основния закон, да се рушат за държавността и всичко останало. Всички останали теми, кой ги е свалил? Те се свалиха. В същия четворен формат се свалиха. В същия четворен формат се опитват да направят коалиция. В същия четворен формат се опитват да овладяват едни инструменти, да създават бухалки и така нататък. Няма смисъл повече да губя времето на зрителите. Нашата позиция е много пределно ясна. Връщане на мандата, отиване на избори, съда на избирателя. Благодаря ви, извинявам се. Благодаря ви и аз. Филип Попов, БСП за България, от когото зависи всичко това, което се каза. Не от него лично, не искам да ви натоварвам с тази, разбирам. Ще държите ли мандата до 15 август или ще го върнете сега на часа и веднага? Първо да спомена две думи по отношение на тази думичка, която и тази вечер тук много се употребяваше, именно лицемерие. Днес пред камерите в Народното събрание Корнелия Нинова дойде и обяви пред всички, не задкулисно, не лицемерно, напротив, прозрачно, отговорно, ясно, държавнически, казуса с КЕВР и как парламента трябва да намери решение на този казус. Така че до толкова с лицемерието, вие видяхте в изминалите дни, пък и миналата година, че БСП за България положихме максимални усилия. Максимални усилия, отговорно, прозрачно, конструктивно, държавнически подходихме, за да може да се състави редовен кабинет в рамките на този парламент. Което на практика искат и 70% от българите. Защото българите са мъдър народ, добре познават битието си и знаят какво ги чака през есента и през зимата. По отношение на мандата, в понеделник ще бъде свикано изпълнително бюро на Българска социалистическа партия и колективните органи на партията ще вземат своето решение кога да се върне мандата. Към момента виждате ли основание той да бъде държан до 15 август? Или днес всичко трябва да свърши? Към момента? Пак повтарям, в понеделник ще бъде свикано бюро, ще се вземат решения, защото, вижте, то не е еднозначно. Мандат се дава, за да се състави кабинет. Един кабинет следва да решава проблемите в страната. При липсата на възможност, защото господин Трифонов за четвърти път вече провали тази липса на възможност да се състави на редовен кабинет в рамките на и на предишния, на сегашния парламент. При липса на възможност да се състави на такъв кабинет, трябва да оценим рисковете, които са поставени пред България. И ако е възможно, според мен, те да бъдат в максимална степен изчистени. Такъв риск е КЕВР, защото това означава цената на ток, на газ, на отопление, на вода. Тази диференциация, която се опитахме да направим за бедни и за богати по отношение заплащането на енергоносителите, просто няма как да се случи. А ни чака тежка есен и зима. Това е факт. Чувствате ли се в момента предадени и от кого? Действително имаше лицемерие, но не от БСП. Опитахме се да сложим на масата, защото не е прецедент мандат с третия мандат да се състави правителство. Имаше такъв, знаете, през 2005 година, да. Тогава имаше кауза. И каузата беше влизане България в Европейски съюз. Сега също има кауза. И ние се опитахме да поставим тази кауза пред егото, пред тясно партийните интереси. Затова повтаряхме, потретяхме и не само ние, и анализатори, икономисти,
какво чака България без редовен парламент, без парламент и без редовен кабинет. И това не е никак добро, това, което ни чака. И ние се опитахме да поставим тази национална цел пред тясно партийните и егоистични, би ги нарекал, така, цели. Явно не успяхме. Явно не успяхме да увлечем и останалите коалиционни партньори в този начин на мислене. Да не бъдат политици, а държавници, защото има голяма разлика между държавник и политик. Държавническо мислене. Вярно ли е, че Корнелия Нинова не иска експертен кабинет, за да може да остане вицепремиер? Напротив, това беше ясно артикулирано и заявено от самата Корнелия Нинова. Тук става въпрос за отговорност. Един експертен кабинет не може в този тежък за не само за България и за Европа, за света момент, да поеме тази отговорност, политическа отговорност. Ние ясно дадахме и поехме тази отговорност и искахме да поеме тази отговорност заедно с коалиционните партньори, които очевидно, за съжаление, не успяхме да ги съберем на една маса. Сега, въпреки, пак да повторя, че по отношение на управленската програма, законодателна програма, нямаше различие. Сега, това е най... За КПКОНПИ и Бойко Рашков какво мислите? Трябва ли да бъде прият закона? Трябва ли да бъде избран Бойко Рашков за председател до 15 август? И възможно ли е това? Не мога да кажа. То трябваше много неща да бъдат направени. Не само КПКОНПИ и Бойко Рашков. Аз мога да ви дам пример, че за 10 години по мой парламентарен въпрос няма нито един регресен иск срещу държавен служител по... нито един. И тук е проблема не да се прави на парче промяна в един или друг закон, а промяна така, щото да се промени модела. Промяна така, щото да може да се носи отговорност от служителите, от магистратите също така. Така че по отношение на КПКОНПИ и Бойко Рашков ние не сме слагали червени линии. Заявихме ясно, че Бойко Рашков е приемлив за нас като кандидат за председател на КПКОНПИ. По отношение на самия закон, няколко пъти сме заявявали, че този закон се нуждае от ремонт между първо и второ четене, така щото да има гаранции, че няма да бъде превратно упражнявана властта в България, от когото и да било, независимо дали се казва Бойко Рашков или някакво друго име, и че правата и законните интереси на гражданите на стопанските субекти ще бъдат поставени в центъра на тази реформа. Господин и борбата Попов, срещу корупцията. Господин Попов, какво ви връчи президентът? Шанс или много тежко изпитание? Бих казал отговорност. Разбира се, тя включва в себе си и шанс, и изпитание, предизвикателство. Ние показахме, че сме отговорни. Направихме всичко възможно, не в името на тясно партийните ни интереси, в името на България, този шанс да бъде оползотворен, да бъде съставен редовен кабинет. Уви, след днешните събития и изявлението на господин Трифонов, шансовете, както вие казвате, да съставим такъв кабинет не са положителни. Така че, да, изпитание. Това изпитание, разбира се, не само за преговорния екип, не само за БСП, то е изпитание. И те първо ще видим резултатите от това изпитание за цяла България. Въпросът е какво заложи БСП в тези преговори и какво може да загуби? БСП заложи своята отговорност, своето във всичките си действия, във всичките си цялостното си поведение, разговори, заложи своята конструктивност. Заложи своето желание да изведем България от тази криза. Всички заедно. Защото показахме, че за 6 месеца е възможно това нещо да се случи. Имам много позитивни примери в тази насока. Няма да ги изборявам. 23 милиарда социален бюджет, това е прецедент. И то пак благодарение на
социалния вектор в това управление на БСП. Така че БСП това заложи. Какво загуби? Може би надежда, аз лично, че в България има все по-малко държавници, много политици, разбира се, но малко държавници. Добре, благодаря ви на вас за сега. Нека да видим Тошко Йорданов, председател на парламентарната група на Има такъв народ, защото Слави Трифонов за пореден път даде изявление, което предизвика всякакви коментари тази вечер. Здравейте! Здравейте! Сега, записът на Христо Иванов претекст или причина да се оттеглите от преговорите? Естествено, че е причина. Записът беше отвратителен. Аз не знам защо му казвате запис, при положение, че те си се излъчваха онлайн директно. Просто никой от тях не е проверил дали са включени камерите и микрофоните и си не приказваха всичко, каквото не приказваха, абсолютно свободно. С ясното съзнание, че никой не ги чува и не ги вижда и се самоизлъчиха онлайн директно. Това не е запис, който да е изтекал. Това се беше директно излъчва. Така е, но айде да стоим при фактите. Кое е скандално? Кое не е скандално? По-скоро, кое не е скандалното в това, което каза Христо Иванов? Вие кажете, кое е скандално? Скандално е, че нещата се размиват, защото вече Има такъв народ, не са мафия, те не са 100% бели, беше Йос. Това беше анализ на Продължаваме промяната. Не, това бяха думи на Христо Иванов, защото ние анализираш... вече не изглеждаме. Да, и казва, че за Продължаваме промяната е проблем, че ние вече не сме 100% мафия, те са 100%, не са 100%, не мога да кажа, че са 100% бели, което отвратително показва две неща. Първо, че той етикет мафия е лепнат без никаква връзка с логиката, което беше ясно така или иначе. И второ е направено с цел те да изглеждат бели. Това не е ли абсолютен обикновен анализ не, на поведението, не, защото става дума на за вас и... На кое казвате анализ? Анализ е, че някоя е мафия? Не. Анализ на това как Продължаваме промяната гледа на вас. Не. Това беше откровенно. Говорят си, когато хората не са пред камери, не се държат както се държат сега. Лицемерно. А говорят истината така, както е мислен. За тях беше проблем, че ние не сме 100% мафия вече. Което е, как да кажа, грозно само по себе си. Отиваш на разговори с някой с идеята да го направиш 100% мафия, ти да си 100% бял, след което да отиш на избори. Проблем е, че се договарят, Продължаваме промяната и ДБ, Кирил Петков отново да е в Министерски съвет. Слуховете четяха да предлагат Асен Василев отново за министър председател, че не трябва да има министри от Има такъв народ. Това не е ли обичайният политически процес? Вие като обсъждате, не обсъждате ли по този начин? Не, не обсъждаме по този начин. Ако се обсъжда по този начин, се казва директно. Ние директно казахме, не е добре Кирил Асен да бъде следващият министерски съвет. Да, ама седнахте да преговаряте без червени линии. Седнахме да преговаряме по програма. Ако върнете нашите изявления, те са, че когато бъде предложен състав министър-председател, тогава ще говорим по същество. При това говорихме само за програма. Добре. Думи. Какво добре? Добре кое? Добре ли е, че Продължаваме промяната и Демократична България твърдяха доскоро, до днеска, че са най-важни политиките в страната. Благото на страната. Че промените, които трябва да се направят, са най-важни. Това е най-важно. А какво се оказа? Личните им амбиции на няколко човека са по-важни. Добре ли е, че Христо Иванов, аз искам да питам господин Попов, как се чувствате като мандатоносител, за който се казва, че вие чисто технически държите мандат и нямате самостоятелното право да предлагате кабинет? Как се чувствате като... Не ви ли е малко унизително отношението към вас? Мога веднага да го отговоря. Не, отговорете кратко отговорете, сега. Да, защото това са думи на Христо Иванов. Вижте... И че те еквилибрират с разговорите. Те само присъстват, каза Христо Иванов, на тези преговори. Те не са почнали да говорят. Не, отговорете, защото Христо Иванов отдавна казваше, че това е фактически втори опит на първи мандат. Но така или иначе, отговорете, моля ви кратко, защото имам още въпроси. Разбира се, първо, нашите емоции са ирелевантни в случая. Затова говорих за държавници и политици. Не бива емоциите да бъдат на преден план.
И второ, ясно е, че при третия мандат, който и да го държи третия мандат, няма как самостоятелно да направи правителство. Ние в самото начало заявихме и всички се съгласиха от преговарящите, че продължаваме промяната, следва да излъчат кандидат. За пример, като най-голяма политическа сила в рамките на тази евентуална коалиция, в рамките на това народно събрание, което е един, нормално. Току-що чухте един нечестен отговор. Защо? Защото е отношението към тях е унизително, а се казва в името на България. Да, разбира това се. Е ваша лична, това е разликата оценка между нас и всички останали от статуквото, да ви кажа. Ето това е разликата. Като говорим обаче... Защото вие виждате, че ГЕРБ и ДПС са озверели... Аз мълчах, докато говорихте. Нали така? Ма не, не се обърш на никой. Да. Казвам, че това е разликата между нас и всички останали. Айде, добре, не от статуквото. Господин Йорданов, защото моралът и честта не трябва да бъдат скрити за желанието някой да остане на власт на всяка цена. Сега, ако има... Не се водят преговори с нас от позицията на ние се договаряме, не, те договаряли се, продължаваме промяната и ДБ. Господин Йорданов. И са недоволни, че БСП, в интерес на истината, постъпват, как да кажа, практично и водят разговори с политическа партия, без да поставят подобни безумни условия. Вие... На какво основание продължаваме промяната или Христо Иванов поставят условия, кой да е председател на една парламентарна група. Нито са част от нас. Нито това няма никаква логика, нито имат правото и е долно и жалко. Все едно ние да поставим условия, кой да има шеф на парламентарната група. Много кратко, защото пак казвам въпрос. Това, което искам да маркирам, само, че няма такова поставено условие. В документите, които заедно обсъждаме в момента, разработваме промени по политиките, няма такова условие. Това е субективно мнение на Христо Иванов. БСП никога не е поставила условия към има такъв народ, кой да е преговорния екип. Така е, казах, че БСП не го направиха. Но Христо Иванов са си разговаряли под неговите думи с ПП и това те недоволстваха. Защо вие не сте ни го казали това? Защото следващата седмица, когато се говори, щеше да се говори персонално, това ще взриви. Как може да не знаем, че не трябва да има министри от има такъв народ? Как може да не знаем, че аз не трябва да съм председател на парламентарната ни група, което тях въобще не ги засяга. Господин Йорданов. И вие Йорданов, знаете много добре, защото поне в това отношение имате достатъчно партия. Разбрах ви тук един важен въпрос, моля ви да го отговорим. Да го проистекал от този запис. Вие казвали ли сте, вие самият, че искате КПКОНПИ да бъде и ваша бухалка? Казвали ли сте не, такова? Не, напротив, съм казал това и ще ви помоля да се обадите на Ива Митева, например, която беше с мен. Тя може да ви каже точно какво казах. Разговорът тръгна за КПКОНПИ, за промяната, за, как да кажа, този закон е отвратително лош, който предложиха. И разговорът беше дори в конструктивно ниво на тема, че той трябва да се поправи между двете четения, почти да се напише практически. И репликите бяха, вие не сте били там, да се усмихате така, приятели. Просто не бяхте. Ако може да довърша. Имаше и други свидетели. И Корнелия Нинова беше там. Тя също може да потвърди. Какво казах? И аз казах, че не бива да правим закон, както предишния закон на ГЕРБ, който да се превърне в бухалка. Нямаме право да направим закон, който може да се използва като бухалка, защото сега може да има някой председател или председатели, които да вършат работа на нас, теоретично. След това да дойде някой друг, който да, както в прокуратурата, при един читав главен прокурор, нямаше да имаме този проблем. При един главен прокурор като Гешев имаме проблем. Тоест самата институция трябва да има механизми на саморегулиране, за да не може един човек да използва репресивния орган, какъвто е КПКОНПИ, като бухалка. А искахте ли това да държите и вие? Не съм казвал, че ние трябва да държим тая бухалка. И това да е откровенна лъжа. Казах ви, имаше свидетели, обадете се на Ива Митева, попитайте Корнелия Нинова, която също присъстваше. Така че това не е вярно просто. Добре. И имаше и други свидетели, нали? Не е една жена каза на пазар. Славата на този, който разтуря парламенти и бута къщичката, това политически капитал ли е, господин Йорданов? Мислите ли, че някой ще се съюзи с вас, ако имате тази слава? Предпочитам никой да не се съюзява с нас, ако ние трябва да бъдем същите лицемери и да лъжим в очите хората. Защото сега тук през цялото време се говориш и този проблема с КЕВР. Все едно не е създаден от продължаваме промяната. Мога ви кажа истината. Проблема го направи Лена Бориславова. Имам първия проект за промяната на КЕВР, в който има един член 7, в който се предлага 14-дневен срок от влизането в сила на закона да се изберат новите членове. Това е закона, който го прави Ива Митева. Присъствах на
скандала, който вдигна Лена, за да се махне този параграф 7 и да излезе и този крайния вариант без параграф 7. Вие как гласувате в парламента после? Аз ще ви кажа. Ива каза, че това е противоконституционно. Лена каза, че не интересува и че държеше да стане така, защото няма ли време. Ива каза, аз това няма го гласувам. Тук аз, това е моя вина. Аз казах, че ние сме коалиционни партньори. Ще постъпим партньорски, ще го гласуваме така, за да има мир в коалицията. Хубаво ли сега да го, след като сте постъпили така сега в момента да вадите тая работа? Ама това вадя го, защото това показва компетентността юридическа на лицето Лена Бориславова. Два пъти Конституционния съд резва. Едното е това за КЕВР, другото беше по спецсъда, закона, който закрихме за квотите за съдиите, които Ива по същия начин и обясни, че ще се получи. Лена се тръщна, че трябва да е на квоти. Аз там отново се направих на политики. Казах, ние ще гласуваме политически за предложението за да има коалиция, защото среща казваха, тогава разваляме коалицията. След което Ива каза, аз това няма да го гласувам. И тя не го гласува. В парламента тя включително за КЕВР отказва да гласува, и тъй като стои до мен на банката, и казах, Ива, моля ти се, гласувай с групата. Защото ние сме политически партньори, после се носим заедно последствията. Капацитетът юридическият на Лена Бориславова е такъв. Закони, които падат в Конституционния съд и докарват кризи. Това е истината. И зад тази некадърност да си измиват ръцете с нас, това е непростимо. И се чу днеска прекрасно в този, дето му викате запис, неочакван ефир на колегите от Демократична България. Да, не е записа, е лайв. Да, прекрасен лайв. Добре, не е записа, е лайв. Нещо искахте да интересно коментирате. Интересно, когато те говорех, аз и мълчах. Не, аз... Много трудно ми беше да се отдържам. Разбирам. Благия ми характер, но си мълчах. Въпросът е, че когато някой е засегнат лично, винаги давам възможност за отговор. Кой е засегнат лично? Господин Арабаджиев, ако искате, мога и лично да го засегна. Не. Закона за социалната, на майките, на децата с увреждане, не влизаше в комисия заради него. Той е председател на тая комисия. Така е факт. Факт. Жените идваха отзад на Народното събрание, блокираха го. Преди забравих колко месеца, излизахме отвън, бяхме с Настимир. Обещахме им да го направим и го бутаме с огромен зор. Както е факт, че ние когато го внесехме в парламента от Има такъв народ, бяхме увикани от Асен Василев, що сме го направили от коалиционните партньори. Тук няма как да не взема думата. Да, вземете, аз това и дигам топката да кажете закона за... Закон за личната помощ е разгледан в рамките на комисията в законно установения срок, който е по правилник. Колко законно установено го забавят? Ние направихме няколко срещи в работни групи, разгледаме законопроекта, представители на системата ни убива присъстваха и нито веднъж на работна група не дойде представител на Има такъв народ. Законът е направен от нас. Вие колко законно го задържахте? Я кажете. Кажете ми, кажете колко пъти дойде ваш представител. Го задържахте. Законът за личната помощ ще бъде редактиран. Дори тази седмица имахме среща в сряда с Министерството на здравеопазването и с Министерството на труда и социалната политика по отношение реформа на ТЕЛК, така че което е основополагащо, за да може да имаме един работещ закон за личната помощ, но, както казах, нито един път ваш представител не дойде на работни групи. Господин Йорданов, съдбата на Има такъв народ от тук нататък. Каквато реши избирателя? Ние никога не сме съобразявали с това. Избирателя решава. Всякакви други ситни игри от рода, ако направят това, няма да вляза или ако направя онова, ще вляза. Никога не сме го практикували. Ама реално вие постигнахте ли нещо в тези две години съществуване, което може да наречете мисия? О, разбира се. Първо, ако не беше Има такъв народ, Бойко Борисов в момента щеше да управлява. Щеше да е министър-председател и да си има мнозинство. И тук щяха да ви седат тия от ГЕРБ. Заедно с ДПС и там, каквото е останало от БСП, ако той беше продължил да... Защото той пазаруваше депутатите тогава. И още щеше да управлява Бойко Борисов. Това е безспорен факт. Това мъркобесно управление на ГЕРБ изчезна благодарение на появата на Има такъв народ. Оттам нататък тук няколко пъти си позволявате да казвате в това студио, че ние разваляме пореден парламент. Ето вие си позволите да кажете, че не сме направили. Първо, питам само. Ние в миналия парламент предложихме кабинет и не бяхме подкрепени от никой. Как сме развалили кабинета, като ние не получихме подкрепа от никой? Ние лицемерно, нагло и лъжливо няма да постъпваме. Българският избирател ще си избере на едни избори, защото това е нормална демократична процедура. Вие го сложихте на масата и казахте без никакви преговори, казахте съгласете се с нас. Плюс това само да върна. Бойко Борисов
изваждането на този отдел, дето беше запазене на свидетелите, дето беше Прегешев и дето нахлу в президентството. Благодарение на нас. Закриването на спецсъда и прокуратурата. Едва в третия парламент, но го работим от първия. Успяхме да го направим. Факт. И да кажете, че нямаме. Напротив, направихме прекрасни неща. Само, че никога не си плюхме на морала. Аз имам един въпрос към всички. И то е... Може ли кратка реплика? Да, само Лежа. Кратка, моля ви. Съвсем кратка ще бъде. Господин Раднов каза какво са направили. Ами това направиха всъщност, че вкараха България в спирала от избори. Бойко Борисов съвсем скоро ще се върне. Много препран в управление, във властването по-скоро на България. Господин Ров каза каквото там е останало от БСП, защото ГЕРБ, видите ли, едва ли не, ние сме били част от ГЕРБ, или аз не можах да разбера. Казах, защото ви купуваха депутатите и това Корнелия Нинова казвала конкретно. По отношение на купуването, ако да, ГЕРБ продължаваха да управляват. Имаше така, такова нещо, имаше такова нещо, но не знам дали са ги купували, нямам доказателства в тази насока, но вижте, БСП винаги в предишните народни събрания беше тежка, конструктивна, но много тежка, яростна опозиция на този модел на управление на ГЕРБ. Господин, и когато ГЕРБ не и прокуратурата бяха в народното събрание, прощайте, на Хуха в президентството, БСП беше първа там, след това и тъна така. Добре. Доста по-късно. Отговорете. БСП стояхте в този парламент достатъчно дълго време, след като хората ходиха по пощайте. Вие продължавате... Напротив, ние излязахме от парламента, напротив, господин Роданов, не сте следяли добре... Добре, имам само към... Да, мейнстрим. Обаждат се върху мен колегите, в което няма лошо, аз обичам така. Не, напротив, но, аз ви направих реплика. Аз само как, че ако нямаше ИТН, Бойко щеше да управлява и тогава на тая маса, тук щяха да стоят ГЕРБ, ДПС. Мислите ли, че сега не управлява или няма да управлява? Ами аз в момента ГЕРБ не управлява. Тези действия... Със всичките, вижте, всичките неморални коалиции ГЕРБ ще се върне в името на властта. Вие откъде знаете, че се върнат ГЕРБ на власт? Ами откъде го знаете това? Нещата. Натам рвят нещата, как може съгласно да всички нещо? Социологически а освен това, мое... Нека да не изляза лошо. Говорите върху мен. Нямам проблем както да говоря върху вас. Да, защото по принцип говорих аз. Да, виждам, че ви се отдава. Да, аз нямам проблем с това. Разликата между Кирил Петков и Бойко Борисов не е голяма. Аз не мога да стигна това ниво, уважаеми господин водещ. Твърде е висок. Имам един въпрос към всички. Не е голяма, ако ще говорим за ГЕРБ. Добре. И двамата са с его и искат да са аз. Затова ние в неморални управления няма да стоим. Какво чудно има в това? Едно... Чудно е обратното. На всяка цена да стоиш и да приглъщаш всичко. Ето, те са формалностите. За тях няма значението. Добре. Последен въпрос към всички. Моля за кратък отговор. И то всеки да се каже за себе си. Кое се оказа важното в българската политика? Да свършиш работа или така да излезе, че не си виновен ти? Да обикновено така почвам. Българската политика, за съжаление, се оказва важно да излизаш и да лъжеш директно в очите. Това се оказа. Аз казах за всеки, за себе си да кажа. Да, ми за нас лицемерието, което установихме, че е там, минава всеки мащаби. Господин... Ние на това няма да се вършим. Едно изречение от вас? За нас категорично в българската политика е да управляваш, не да властваш. Защото властта, към властта обикновено се стремат тези, които ще упражняват превратно. Ние желаехме да управляваме, да изведем България от кризата. За съжаление обаче егото, тясно партийните интереси и лицемерието взеха връх за пореден път. Едно изречение само. Да бъдеш принципен, последователен, да устояваш позициите си и да не прекрачваш принципите си. За мен това е важно. Благодаря ви. Сега грузинската режисьорка Нана Джанелидзе. Помните ли прекрасния филм «Покаяние»? Тя е режисьор. Тя е, извинявайте, сценарист на филма. Може ли войната да бъде вдъхновение? Войната може да бъде вдъхновение чак след войната. Поетът се вдъхновява, защото въздействието е толкова силно, че цялото му сърце, ум, същество пламва и се излива в думи. Но не и режисьорът. Игралният филм изисква време за преосмислене. Докато го прави, режисьорът размишлява.
Затова с поредния си филм тя се връща 30 години назад, когато воюваха грузинци и абхазци. Ко-продуцент е българското Dolly Media Studio. Аз съм във възторг от студиото, от човешките отношения, от обикновените хора, които правят големи неща. У нас в Грузия нямаме такова студио, за съжаление. Ние сякаш забравяме войните. Забравихме балканските, а и тази война между грузинци и абхазци. Дали за това те не се завръщат? Да, защото те не бяха преосмислени. Не бяха направени изводи. Нямаше покаяние. А само след покаянието идва освобождението и новото мислене. Дали зрителите ще повярват, че истината на другия може да бъде и твоя истина? Включително за войната между грузинци и абхазци от 92-3-та. Всички войни имат общо. Насилието, страданията, кръвта, мъката. Затова ужасът от войната в Украйна ми действа 10 пъти по-силно. Защото разбирам как тогава започна всичко при нас, в Грузия. Сега разбирам провокацията. Това е един и същи процес. Тогава Русия ни провокира, а сега нападна Украйна директно. Ако тогава ние и светът бяхме отвърнали категорично, можеше да не дойде сегашната война. Но възможно ли е грузинец да разбере болката и загубата на абхазците и обратното? Филмът, над който работя в България, е точно за това. В основата му лежат документални дневници и от двете страни. Изследвах ги и така разбрах, че те са изпитвали една и съща болка. Разбирам, че е много сложно сега грузинците да разберат абхазците, а абхазците да разберат грузинците. Но най-важното е, че те нищо не знаят един за друг, а за страданията на другия. Ето това трябва да излезе. Да се премахне тази стена от недоверие, неразбиране, мълчание. Тогава, вероятно, хората ще започнат да се чуват. Героите рядко са измислени. Още помнят нейния документален филм за актьора Кахи Кавсадзе, Черния Абдула от Бялото слънце на пустинята. В този човек, като в капка вода, се събира цял океан, съдбата на целия бивш съветски народ. Сталин уважавал дядо му, но дядото бил толкова принципен, че не му поискал нищо. Баща му бил изпратен в ГУЛАГ, а самия Кахи минава през всички страдания, но остава човек, при това велик човек и артист. До последния си ден беше най-обожаваният актьор и човек в цялата си божествена същност. Това, че Сталин е бил грузинец, важно ли е, трагедия ли е или просто случайност? Сталин носи някои качества на грузинците. Не можеш да избягаш от корените си. Трябва да видиш себе си в огледалото, за да разбереш кой си всъщност и да не се боиш. Точно за това беше филмът «Покаяние». През 80-те «Покаяние» на Тенгиз Абуладзе разказа за престъпленията на сталинизма и разтресе първо Грузия, после цялата съветска система. За да напише сценария, Нана се среща с десетки репресирани. Някои от най-шокиращите истории не влизат във филма. Една актриса, съпруга на грузинския театрал Сандро Ахметели, била в ГУЛАГ. Тя ми разказа за женския лагер с големи актриси, балерини, певици, поетеси. С тях били малките им деца. Лагерът бил в Азия. Зад бодливата тел нямало дори стръкче трева. И за да израснат децата като нормални хора, тези гениални жени всяка нощ им организирали концерти. Представете ли си? Майките пеели, танцували, шиели кукли. Тя казваше, че никъде и никога не е виждала толкова ярки, бляскави, тържествени концерти. И децата израсли като абсолютно пълноценни хора. Ето това е най-гениалната история. Изкуството може ли да промени света? Не, не мисля. Че покаяние не промени ли обществата? Не, нима не виждате.
Покаянието така и не се състоя в обществото, нито в държавата. Не се състоя. Тоест, в постсъветския свят нямаше покаяние след филма «Покаяние». Не, нямаше. И днес женем всички плодове на това. Значи все пак животът е по-силен от изкуството. Разбира се. И трябва ясно да виждаме това. Да не живеем с илюзии. Но илюзиите не са ли важни за живота, човека, изкуството? Илюзиите, че все пак то, изкуството, побеждава. За съжаление, не побеждава. То спасява душата на човека, на отделния човек, но не може да спаси обществото. Познавате ли конкретни души, които са били спасени с филма «Покаяние»? Не, разбира се. Филмът беше като глътчица въздух, че все пак истината възтържествува. Но злият човек да стане добър, такива неща не стават. Излиза, че диктаторите са на мода и днес. Ами ето, виждаме го. То си зрее и изведнъж се оказва изненада за света. А кой ни дава най-правдивият отговор за происхода на злото? Историята, националната психология или все пак изкуството? Тази истина е по-висша от материалния ни свят. Злото е ирационално, също както и доброто. Трябва да погледнем в дълбочина откъде иде. Филмът «Покаяние» завършва с една знаменита реплика. Защо ни е път, ако не води към храма? Вие ли написахте репликата за пътя към храма в «Покаяние»? Ние бяхме автори на сценария. А откъде минава пътят към храма днес? Никой не може да научи никого. Всеки трябва да открие своя път, да прокара своя пътечка към храма, към Бога. Една от малките пътечки, много тясна, е да си вършиш работата не на 100, а на 1000%. Нана Джанеридзе, сценарист на «Покаяние». Ако искате да гледате отново знаменития филм «В дома на киното» в понеделник 19. А в следващата панорама очаквайте репортаж на Катя Тодорова по същите теми. Злото и доброто, както и дали вършим общата си работа на 100%. Сега само кратък отказ. Добрия страда, злия добрува. Всичко е алчност за пари, за своя собствена изгода. А народа, християните, те молят се да има мир, да има справедливост, но тя не идва. За какво най-много ви боли от липсата на справедливост в този свят? Най-много ме боли, че не сме единни. Ако България е единна, ние сме най-щастливите. Цялата история след седмица ще се видим тогава.